Случвало ли ти се да искаш да промениш нещо в живота си? Било то някаква черта на характера или някакво външно обстоятелство. И някак си, когато тръгнеш в процеса на промяна, нещо все те спира. Като това нещо би могло да бъде както вътрешно усещане или самосаботираща мисъл, така и някак си се случва така, че нещата отвън да се подредят по начин, който да възспре процесът на промяна. Ако отговорът е да, то това видео е за теб. Може да е малко тъмно и все едно качеството, очевидно виждате, няма да е оптимално, но не мисля, че това е най-важното в нашите срещи. Най-важното в нашите срещи е да ги има и да са качествени и да си говорим за неща, които са полезни. И сега ще спасим една оса, която виждам, че се е заклещила. Искате ли да видите Нисаба на какво прилича в момента? Оле, тя с май ще изяде осата. Чакайте. Нисабче, я да те видим. Миличкото. Много си сладка. Кажи защо си ранена. Защо имаш този конус? Чакай да ти го обърнем. Ето, за да видиш по-добре. Браво. Много си хубава. Хващаме последните. Наистина последните слънчеви лъчи от днешния ден. Но това е един момент, в който съм супер изморена. Ама наистина супер турбо изморена. Обаче не мога да си така седна и да си почина. Някакси не се чувствам, сякаш съм работила достатъчно последните дни. И сега си казах, че така или иначе съм гримирана, а днеска нищо съществено не съм правила, в смисъл, защото се промениха плановете. И за да използвам това, че съм си изхабила лицето да се гримирам, ще запиша това видео. Днес ще си поговорим за вътрешната съпротива. Защо? Защото ако нямаме механизмите, с които да се справяме с нея, влизаме в едно състояние на застой. И това състояние на застой е нещо, което срещам в много от клиентите, с които работя и подозирам, че е така още по-колективно, отколкото си мислих преди това. Затова смятам да засегна темата днес. Какво е вътрешна съпротива? Бих го определила като механизъм, идващ от нашите вътрешни страхове, от егото, което се опитва да ни предпази и да ни задържи в познатото, там където ни е комфортно, където знаем какво се случва, независимо дали ни харесва или не. Защо? Защото всичко отвъд тази зона на комфорт за егото е равносилно на смърт. Тоест неговата основна роля и функция е да ни държи в познатото, за да може да ни съхрани и да ни запази живи и здрави. Всеки един път, в който ние искаме да предприемем някакви действия по пътя към нещо различно, към промяна, към развитие, към растеж, този механизъм се активира, т.е. егото заема челна позиция, активира се механизмът, идващ от страх и съответно вътрешните съпротиви излизат наяве. Като тези съпротиви могат да бъдат различни мисли, ограничаващи убеждения, страхове, както и външни прояви на тези вътрешни съпротиви. Тоест, примерно, тръгваме да напускаме работа. Казваме си, добре, вече не мога повече, аз ще предприема действия към това да напусна работа, ще се стегна и отивам при шефа и ще му кажа, защото искам да преследвам своите мечти, дошъл ми е момента. И какво се случва? Отиваш в офиса на следващия ден и изведнъж обстановката е някаква уникална. Всички колеги са супер мили, готини, донесли са примерно нещо за хапване, супер готино е, разбирате се какво ще правите след работа и така. И какво се случва в този момент? Изведнъж обстановка, от която си искал да избягаш, става приятна, става комфортна, става уютна и в теб се надига още повече тази вътрешна съпротива. И започват мисли от типа на: ама ето, сега тук всъщност изобщо не е толкова зле, ами какво ако пък след това не успееш със собствения си бизнес и се наложи ти отново да си намериш работа, и какво ако тази работа изобщо не е толкова готина, колкото е тази, и примерно имаш още по-ужасни колеги, и така. И всичките тези неща
можем да ги наречем вътрешна съпротива. Защо? Защото произлизат от страх. Тези мисли искат да те задържат в познатата реалност. Познатата реалност за теб в този случай е офисът с твоята работа, с заплата, която си получаваш всеки месец, независимо, че не изпитваш никакво удоволствие, независимо, че нямаш мисия отвъд, нали, това просто да изкараш пари и да се изхранваш с тая заплата, и независимо от това, че вътрешно душата ти иска и копнее за това ти да направиш съответното действие и да напуснеш, в този момент е нормално в теб тези съпротиви да се надигнат. Защото, пак казвам, всичко, което е все едно непознато, е равносилно на смърт за вътрешните механизми за оцеляване. Обяснявам го толкова подробно, защото е важно да се разбере самият принцип, по който оперира нашият вътрешен свят, за да може следващият път, когато се активира този механизъм, ние да имаме ресурсите да се справим с него. Разбира се, това, че имаме ресурсите и това, че знаем за тези механизми, не означава, че ще бъде лесно, но в действителност го прави една идея по-постижимо да действаме по нов начин. За мен категорично е имало значение дали аз познавам вътрешните механизми за справяне с живота на съществото ми или не. Преди, когато нямах представа какво е его, как оперира, или какви са тия страхове, или какви са тия вътрешни съпротиви, аз просто бях жертва на всички тези вътрешни така различни аспекти мои. Просто се отдавах и съответно, нали, надигат се с тия страхове в мен и аз съм някаква такава, добре, може би не е сега момента, може би ще изчакам и ще дойде по-добър момент. Ето сега, еди какво си, еди що си, започват оправданията, завихрене на това колело и аз отново си заспивам в моята позната зона на комфорт и не мърдам от нея, не пораствам, не променям живота си и всичко се стои по-старому. Но след това, когато започнах да разбирам тези механизми, за мен стана много по-лесно да действам отвъд тези страхове. Защото когато се появи страхът, аз съм съзнателна за това, че той идва от желанието на съществото ми да оцелее, от желанието на егото ми да ме предпази. И в този момент какво правя? Избирам да действам по нов начин, колкото и некомфортно да бъде. И това ви го казвам цялото точно за тази идея, че когато разбираме механизмите, пак е трудно, пак изисква много усилия и енергия от нас, за да направим нов избор, но първо, вече нямаме оправдание да не го правим и второ, вече можем да го направим с една идея, повече доверие в това, че за нас стои нещо много по-добро. Нас ни чака нещо много, много по-добро. Стига да направим да предприемем това действие, да вземем този риск и да действаме с замах. Друг подобен пример е при желанието да отидете на терапевт и да започнете да работите с този терапевт. Какво се случва? Отивате един-два пъти и във вас отново се активират всичките съпротиви и избирате да не ходите. И какво се случва? Казвате си, това не е за мен, не усещам този човек, не усетих този и този също терапевт. Това означава, че просто за мен не е подходяща тази терапия. Разбира се, че тези съпротиви биха се активирали в този момент, защото вътрешното его, то няма външно, но егото във вас, осъзнава, че това означава, че то по един или друг начин ще трябва да пусне някаква идентификация, с която се е идентифицирало до сега, и то не иска да прави това. И точно заради това ви казва, не, този терапевт е много тъп, онзи терапевт също е много тъп, това не е за теб, на терапия ходят само примерно откачените и така. Това отново един пример, който можете да напаснете за абсолютно всичко друго. Затова давам примери, за да може да схванете принципа и механизма и да ги нагласите спрямо вашите ситуации във вашия живот. Тази съпротива може да се прояви в абсолютно всички аспекти на вашия живот. Връзки, кариера, взаимоотношения, което е същото като връзки, какво друго съм си записала, здраве и така нататък. Тоест във всеки един момент, в който независимо в каква сфера искате да направите промяна, тези съпротиви по всяка вероятност ще се активират. Това е нормално и вече знаете защо се случва. Единственият начин да тръгнете по пътя да не следвате тази съпротива е да я осъзнаете. Тоест от тук насетне, вече след като сме си говорили за тази информация, е ваша отговорност да улавяте моментите, в които тази вътрешна съпротива се надига във вас и да я хващате.
Моментите, в които егото има смисъл да излиза наяве, са моментите, в които в действителност нашият живот е застрашен. Във всеки един друг момент егото не е уместно да бъде така начална позиция. И съответно това са всички онези моменти, в които искаш да промениш нещо в себе си, в своя живот. Например, искаш да си по-добър партньор, защото във връзката си забелязал, че имаш примерно някакъв токсичен механизъм на действие, който не работи добре за теб. И да, всеки път, в който се опиташ да работиш върху този свой аспект, какво се случва? Мозъкът ти ще почне да те бомбардира с мисли защо всъщност твой партньор е още по-зле и защо всъщност ето ти правиш всичко в тази връзка, ама твой партньор той пък нищо не прави и дали това го заслужава, дали само ти не работиш върху тия неща и така нататък. Също за кариера, също за здраве, също за всяка друга връзка с всеки друг човек в живота. Влез в Telegram групата, отдолу в линкът в описанието под видеото, защото там споделям много подробна информация на теми като тази, както и личен опит, както и допълнителни практики, които можеш да правиш вкъщи, така че ще те очаквам в Telegram. Дойде онази специална част от видеото, в която ще си поговорим за това как можем да преодолеем тази вътрешна съпротива. Първата стъпка е, разбира се, осъзнаването. Това мисля, че е първата стъпка в абсолютно всичко, за което говоря аз. Но ние без да го осъзнаем, без да сме съзнателни и наясно с това, че това се проявява и в кои моменти точно се проявява и да ги улавяме на момента, в който се проявяват, няма как да направим някаква промяна. Защото това е като първия сигнал, който трябва да ни насочи вниманието към съответната ситуация и съответно оттам насетне е много важно да имаме последващи стъпки за действие, защото само да сме съзнателни за нещо не го променя. Точно за това не харесвам работата на някои терапевти, защото основно техните инструменти се въртят, даже не инструменти, ами просто всичко се върти около това да го осъзнаваш, да го виждаш и така нататък. Но това е първите 15% от цялата работа. Тоест, разбери го, виж го, че е там, но след това има и някакви стъпки, с които с които да промениш това, което досега си правил. Най-лесното е да осъзнаваш моментите, в които на теб ти предстои някаква промяна. Дали инициирана от теб или не, няма никакво значение. Всеки път, в който на теб ти предстои нещо ново, като тук говорим за ситуации от най-малката в ежедневието, като например това да излезеш на среща с нов човек или да излезеш примерно в някаква нова компания или да отидеш в някакво ново място, до големи промени в живота, като например това да чакаш бебе или да смениш града или да смениш тотално кариерата или дори фирмата, в която работиш, няма значение. Всичко това изисква от теб да излезеш от зоната на комфорт. Всичко това представлява някаква новост за теб. И съответно тогава винаги ще се активира в теб някаква вътрешна съпротива. Знайки това, вече можеш да го наблюдаваш и да осъзнаваш всеки един път, в който тази съпротива се проявява. Много важно е в момента, в който се появи тази съпротива, ти да имаш в главата си следното изречение. Моята най-голяма сила е моята перспектива. Това е нещо, което никой на този свят не може да ти отнеме. Ти избираш във всеки един момент как да виждаш света. А начинът, по който избереш да видиш света, е основната вибрация, която ще изгради последващата реалност. Например, ако сега на мен ми предстои да се преместя... ето, един чудесен пример. Предстои ми да напусна работа и да започна свой собствен бизнес. Тоест, целият ми фокус да бъде върху моят бизнес. Сега, две перспективи. Първата перспектива е следната. Оле, ама аз до сега съм правила всичко това за удоволствие и не са ми били парите в фокуса там. Сега, когато парите ми станат фокус там, може би ще се прецакат нещата и вече няма да го правя със същото вдъхновение. Ама сега ето, като нямам твърдата заплата, която да взимам всеки месец, аз дали няма да съм супер стресирана отново, дали няма да напълнея пак, дали няма да... И така започват мозъка да си играе. И това е моментът, в който аз да кажа стоп, край. Това е една тъпа перспектива, която ме кара да се чувствам зле. Карайки ме да се чувствам зле,
аз смъквам на най-просто базово ниво, аз смъквам своята вибрационна честота. Смъквайки моята вибрационна честота, започвам да привличам още хора, потенциали, реалности, събития, които да отговарят на тази вибрационна честота, на която аз съм се свалила, защото какво? Допуснала съм да повярвам на тези мисли. Сложила съм си черните очила и виждам светът през тези черни очила и си казвам, о не, колко е страшно, колко ужасно всичко. Окей. Тук е моментът, в който аз прилагам това, което ви казах преди малко и си казвам, чакай малко. Ето в момента, това е моментът, в който вътрешната съпротива в мен се активира. Защото какво? Опитва се да ме държи в старата реалност. Ако аз избера да повярвам на тези мисли, ще си кажа, добре, може би не е сега момента, ето, може би трябва да спестя още пари и така нататък. И ще избера да не напусна работа, да си остана в старата позната реалност, в която да си движа моят собствен бизнес, да си работя на 9 до 5 работа и така и всичко е супер, оставам си в същата реалност и какво е можело да стане, никой не знае, защото аз съм избрала да си остана в старото познато, в зоната на комфорт. Един възможен изход от тази ситуация. Изход, който обаче обикновено води до неудовлетворение, не води до растеж при всички положения, а води до просто един застой. Втората перспектива или другият избор, който имам аз в този момент е да осъзная тези черни очила, които съм си сложила, да ги махна, да ги хвърля на пода и да ги струша и да си кажа не, това не е моята перспектива, не искам да мисля по този начин, защото този начин на мислене ме трови, кара ме да се чувствам зле и ме задържа в познатото. Затова аз избирам да не мисля по този начин. Взимам си от другата страна розовите очила и ги слагам тях. Какво ми казват тези розови очила? Вселената винаги ми пази гърба. Аз със сигурност ще порасна, независимо от това какво се случи точно и по какъв начин се развият нещата. При всички положения си струва да опитам, защото това е нещо ново, което ще доведе до растеж. Когато аз избера да пусна някаква стара реалност, освобождавам място, на нейно място да дойде нещо ново. Кой знае колко яки неща ме очакват в бъдеще. Добре, тогава нека да видим докъде ще доведе всичко това. Да, със сигурност, рисковано е, със сигурност ще изпитам страх, със сигурност ще изпитам някакво разклащане, обаче пък всъщност би могло да се получи много по-добре. И кой знае колко по-щастлива и колко повече пари мога да изкарам, ако аз се впусна в тази нова реалност и се освободя и се доверя както на собствените си избори, така и на Вселената, така и на всички процеси, през които преминавам. Това, което изредих току-що, са просто един набор от различни убеждения, които е добре да приложим и да интегрираме в подсъзнанието си, за да може да работим през тях. Когато в нашето подсъзнание има програмирани тези убеждения, да действаме с замах и да взимаме решения по-бързо и не толкова премисляйки всичко, става лесно, става автоматично. Защо? Защото ние сме интегрирали вътрешното доверие. А това вътрешно доверие образува една много дълбока връзка с живота, която винаги показва едни красиви реалности. Тоест, винаги, когато си в доверие, когато действаш през доверие, когато се отпуснеш и се освободиш, тогава някакси започват да се получават нещата по такъв начин, че магически всичко се нарежда точно както трябва. Магически, точно когато напуснеш работа и си с тази перспектива на доверие, въпреки страха, въпреки това, че в теб ще има това усещане за разклащане, ти удържаш и държиш на това доверие и си спокоен някакси отвъд този страх. То никога не е изцяло спокойствие, всичко е наред, на мен ми е уреден живота. Има го този страх, има го това вътрешно усещане за разклащане, но ти избираш да не го подхранваш със собствените си мисли. Избираш да вложиш своята енергия в доверието и в това да видиш колко всъщност красиви неща могат да се разкрият за теб в живота. Колко много нови реалности могат да дойдат при теб, само ако пуснеш старото. И в този момент какво се случва? Магически започват да се появяват нови възможности. Изведнъж в точният момент ще срещнеш точният човек, който ще ти предложи точният проект и ти си някакъв такъв, уау, не мога да повярвам какво се случва. Аз буквално просто напуснах работа и нещата почнаха да се получават, бла и така нататък. Защо? Защото ти сам си създал тази времева линия, тази реалност, избирайки да напуснеш
работа и избирайки да напуснеш работа през тази розова перспектива, доколкото е възможно. Има и предвид, че пътят е ето така. Няма, както казах, да стане изведнъж така, оле, да, аз съм много спокойна, всичко е наред, ето, уредих се, давай живот, давай вселена, брингет, нали, тук всичко ще е супер. Вътре този страх съществува. Има несигурността, има риска, има уплаха, има желанието да се върнеш назад. Обаче, избереш ли да не го подхранваш, точно този вълк, той ще се смали и ще стане едно мини вълче, което просто ще бъде там седнало и ще си играйка и от време на време ще се появява на преден план, обаче ти, когато избереш да не го подхранваш, то отново ще се прибере и на негово място ще дойде този бял, красив, готин вълк, който ще бъде вълкът на доверието. Една приказка ви разказах. И всичко това, което казах току-що, всъщност води до основната идея, която за мен е да се научим да действаме отвъд това усещане. Когато ги има тези съпротиви, аз разбирам, че ги има, усещам ги, осъзнавам ги и избирам да не им давам силата, да не им позволявам да завземат цялото ми същество и да ме контролират. Те са там, усещам ги, разбирам ги, знам защо са там и им казвам, окей, стана е момента. Аз сега избирам да действам въпреки вас и избирам да видя какво ново ще ми покаже живота. И даже вчера си говорих с един близък приятел за това, че някакси, връщайки се назад във времето, забелязвам колко огромни трансформации преживявам аз всяка година. Буквално от септември до септември няма нищо общо личността, която съм аз. И се замислих дали това за всички е така. Но отговорът е не, защото много хора избират, въпреки това, че не се чувстват добре в живота си, в реалността, която живеят, избират да бъдат в нея. Избират да действат по същия начин, по който са действали и вчера, и онзи ден, защото някакси не успяват да действат отвъд тая вътрешна съпротива. А тя винаги е там. И всъщност даже бих казала, че колкото по-силна е вътрешната съпротива, толкова по-голяма е промяната, която предстои. Толкова по-силно ще бъде развитието. Така че това също е един такъв момент, който може да си отбележите и да си кажете, ето добре, щом изпитвам толкова вътрешна съпротива, значи предстои нещо голямо. Тук е моментът да ви споделя, че отварям графика си за септември за индивидуални консултации, така че ако ти искаш да работиш лично с мен, можеш да ми пишеш на Филипа Константинов или на koanta.spirit в Instagram и ще си поговорим, ще ти разкажем повече за услугите, които предлагам и така. И много важно да помниш, че когато си свикнал да не действаш отвъд тази съпротива, а да я следваш и да я слушаш, това означава, че във всяка една такава ситуация ти си подхранил този вълк и си му дал една пържола и си му казал, ето яш, ти имаш силата над мен. И всъщност точно за това, в един момент, когато си кажеш, добре, айде вече, наистина не мога повече така, ще се променя, започвам да действам по нов начин и вътрешно какво става, целият ти свят е някакъв, ало, ти чуваш ли за какво говориш? В смисъл, до сега 5 години действахме по един и същи начин, ти сега изведнъж тук се реши, че ще действаш по нов начин и, нали, може да се глупости няма. Стоим си в познатото и това е положението ти, ако щеш, какво ти искаш прави. И това е моментът, в който вътрешно на теб ще ти изисква неимоверни усилия да направиш ново действие, да действаш по един непознат за теб начин, да излезеш от зоната на комфорт. В началото е трудно. Промяната в началото истински боли. И толкова пъти съм била там, че просто много добре разбирам какво е усещането. Но точно в тия моменти си най-големия победител. Точно в тия моменти, в които си кажеш, не, това е старата личност, избирам да не съм това, ще пробвам да видя докъде ще ме доведе, да видя до какво ще доведе това аз в момента да не действам по този, нали, стар, добре познат начин. Това е момента, в който направо света се преобръща. Света се преобръща, вътрешно ти започваш да работиш върху този мускул, наречен дисциплина, воля, постоянство и тогава какво се случва? Започваш да градиш това доверие в теб самия. Защо? Защото си казал, аз ще направя нещо и го правиш. И когато удържиш на своето обещание, вътрешно ти изграждаш една много здрава връзка с теб самия. Ако можеш да разчиташ на себе си,
нищо не може да те бутне. Това е най-важното нещо и това е основата на увереността в теб самия. Ако видеото ти е повлияло по някакъв начин, ще се радвам да го харесаш, както и да се абонираш за каналът ми, тъй като това изключително подпомага съдържанието ми. Оценявам го дълбоко, благодаря много и ще се видим следващата седмица. Стори ми се кратко, но ще има още. Споделете в коментар вашите вътрешни съпротиви, как ги изживявате, за да може да знам през какво минавате и това да ми помогне да създам повече съдържание, което да бъде полезно. Благодаря много и ще се видим следващата седмица.